Сега ти покажа как. Иди бе, Значи, първо трябва да такова с героя си хубаво. Да направя едно видео сега. Дори сега като обяснявам. Значи сега. Това е все едно, това са героите, обаче аз ще направих два. С крака, не като коли. Бъда. И двете са така. Просто сменваш тук тялото. Тук сменваш, косата не може да се смени. Може, аз така ми пробвам. Може да сменваш очите. И тук се мешат очите. Тук може да слагаш едни очила от сапката. Така геймста по очила. И да. Костите са най-семпъла. Само трябва да му щеглиш. И да. Сега ти покажа откъде. То лесно мога да го да. Сега ти покажа едно друго нещо. Ето коя игра. Мога да я потърсиш от тук. И ти излезе и тази стеглиш. Ако ще стеглиш тази, обаче от тази вътре като цъкалиш има и друга. Като нея има и тази тук. Двета част. Мога да правя двете част, ама да видим кога. И да.